трябваше подписката да се подписа. Значи тя беше тук на входа. Не трябва ли няколко пъти също? Не, ако сме се разписали, разбира се, че не трябва. Благодаря ви. Иначе пак може. Не. Нали сме честни все пак, не сме като някакви, да не казвам. Примерно. Наказание за един мъж, не знаеш кое? Ето то ние вече какво? Наказват ли се и умираш от глад, защото жена ти отива при консия. Ма някой пропуснат и пак трябва да питаш. Нема лапо. Джеки Чан те взима вече за... С раницата Сорос. Сорос. Ти по-малко на кой плещи таковаш? Какво? Се го емнаха от Бегенес. Питаха ли го кой му плаща? Кой плаща? Той тук ли е? Един подозрителен тип се движи с кабел и с такова, няма го видя. Че си доцент? Протестуиращите дори не могат да мине. Да. Чаках само да видя този агент и идвам да те видя те. Как е, колега? Кой плаща нас? Кой стои? Кой плаща нас? Кой стои? Кой мине? Кой плаща нас? Който мине. Сорос плаща ли? Колко ви плаща Сорос? Прекалено малко. Прекалено малко за труда. Колегата Генов бил тук някъде? Неотдавна не съм го виждал. Той излезе. Добре. Аз се разходя да огледам. Между да има и по-компактни решения от този микрофон. Брошки? Не е само брошки, има и диктофони, хубави диктофони, които могат да се използват като микрофони и с много добри качества. Сега се почивка решение не е взето. Ще говорим да направите една-две стъпки назад и да им осигурим малко да се починат. В смисъл, да не ги притискате още сега и да ги разпетвате. Моля ли се?
Пак сме в центъра на нещата, знаеш. Сме те затворили? Да, ако може. Благодаря. Студентите тука! Защото тук трябва да сменим гол. Сигурно. Българи, причината и днес да сме тук сте вие! Взехме решение окупацията да продължи до... Точно така! Окупацията ще продължи до оставка! Единственото, което искам да ви кажа в този момент е благодаря за подкрепата! И ние сме с вас! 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 След многолюдните протести от това лято, българският клуб отново се изправи. Но ние не трябва да си правиме никакви илюзии, борбата ще бъде много дълга и жестока. Защото тази измет, която там се е завъдил и на много други места, това е само параван, има много какво да губи. Трябва да имаме твърдост и последователност. Трябва да бъдем едно и да не отстъпваме. Това трябва да е ясно на всички. Нежната революция в Чехословакия! Бъдете силни, смели и позитивни! Благодарим ви!
няма да се предадем. Ние няма да оставим България на тези, които не и пука за нея. И да се надяваме вие да бъдете с нас през цялото време. Трябва да позволим да ни изгазят и после да се наложи България да чака още 15 години да излязат нови хора, които не са загубили своята надежда. Браво! Аз ще кажа само едно нещо. Те няма да ни сгазят и пред Народното събрание с празни ръце не се отива. Няма намерение да отстъпва. И момичета! И момичета! И момичета! И момичета! И ние вас! Да бе, и ние ви обичаме. То е ясно. Тази граждани са граждани. Натисни, нищо не се чува. Чакай, Тук вода. На вас се крепи България! Държиш вода. Са граждани. Квирити, ако трябва да се изразявам като римлянин. Квирити! Тая дума не ви е много позната. Това са едни хора, които, когато техният сенат ги предаде, се оттеглят на съседния хълм, спират да работят за този сенат, спират да плащат данъци, спират да търпят издевателства, спират да се подчиняват, защото са граждани, а не робове. Граждани! Вашата бройка расте! Нашата също! Слава Богу! Но все още не е достатъчна, за да си свършим работата! Да! Идвайте още! 100 000 трябва да... Днес може и по-малко! И с 30 души стана вътре! После 50, после 100, после 1000! Абе ти се Гьонсо радва! За това трябва повече тук навънка! Така че! Прощавайте, че говоря така дълго, ама се налага да си ги кажеме тия работи! Да! Граждани! Не да си седиме вкъща и да пиеме ракията тук. За здраве! Да, като ще е така, като ще е гарга, рошава да е! Тия хора, които работят отсреща, се гаврят с нас. Ние не можем да ги търпим повече, защото тези сметки ще ни паднат на главите, макар че ушки не ни икономически протеста. Освен всичко друго, нашите колеги от няколко университета в града и в страната също правят това, което и ние правим. Браво! Нов български университет. Може би малко изненадващо, но изглежда, че е и икономическият такъв. Браво на тях! Браво! Опити има в Пловдив и Велико Търново, в нашата стара славна столица. И в Пловдив точно така. Надвис! Добре, че са колегите да подскажат. Медицински университет. И на това фалшивите медии
медии се опитват да ни кажат, че ние сме малко, че сме незначителна бройка, че ние не сме България. Не, ние не сме България. 42-то Народно събрание не е България. Точно така. Ясно е, че вълната се надига, но все още сме далече. Трябва да бъдем много повече, много по-силни, да запазим хладнокръвие, докато стегнем юмрука си. Има още немалко време. Ние искаме да призовем от тук всички наши колеги студенти в цялата страна да се надигнат и да ни подкрепят. Изобщо всички хора, които се смятат на първо време за свободни граждани, трябва да се надигнат. Това е тяхната страна. Бъдещето е в тяхните ръце. Системата, която ни мачка, изобщо не е толкова силна, колкото исторично я представят. Но тя се опира най-вече на апатия и страха. Трябва да ги преодолеем веднъж за винаги. Ясно е какво трябва да направим на всички. Нека сега след малко се отправим към това нещо, което ние уважаваме сградата, уважаваме институцията, но съдържанието му като хора не е Народно събрание! Оставка! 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 Всеки ден ще е така! До победата! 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 Ето тази игра. Да я видя. Да. Да я видя така, да. Дайте да се изкажеш сега. Да, да. Аз съм за. Дайте на дамата първо. Само студенти говорят. Аз съм за. Аз съм за. Прав е. Прав е. Дайте на момичето да каже нещо. Трябва да изкаже жена. Само студенти се изкаже. Говори на него. Само едно нещо да ви кажа. Или се обединяваме всички, дали са студенти, граждани, няма значение, или трябва надписа на Народното събрание и ги оставяме да правят каквото си искат. Браво!
нещо много важно. Това беше, че Народното събрание тотално се дискредитира по начина, по който негов представител дойде тук да режисира агресивен акт срещу парламента. Днес е официалната институция на Софийския университет. Също се компрометира, тъй като тя не излезе в защита на неприкосновеността на тази свещена сграда. Това е скандал, че е шаг на физическо, който вече е регистриран и днес не получихме официална позиция по този въпрос. Най-важното е да браниме сградата, защото тя е символа, който ни обединява тук и не трябва да допускаме тя да попада в чужди ръце. Днес Академическият съвет каза, че застава зад нас по принцип, но не е съгласен с формата на нашия протест. Но аз искам да попитам, ако тази форма не беше заявена, щеше ли да го има нашия протест? Да се канализира, ние никога не трябва да допускаме той да се дискредитира, той трябва да остане символа на тази сграда и нейните ценности, не конкретните хора. Ще се му запалим и и по тази причина сега отново ще тръгнем към парламента, който е другия символ и пак ще застанем там, защото е ясно, че ние още сме тук, сградата още я има, ние сме в нея и те още са там, сградата още я има и те още са в нея. Оставка! Да влезе и да насочва в университета за 20 години и отново не получаваме отговор. Отново не получаваме на нито един наш въпрос отговор. Кой назначи Делян Пеевски? Остава без отговор. Единственото, което е срещу нас, законове марки, предлагаме аргументирани въпроси какво се случва в тази държава. И ще продължаваме да ги задаваме. Не те хубави слова, освен да изправим тим на друго не виждам. Горда Стара планина, гордето на Василе, сърце тракия огряда, напина, пламене родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелестате, няма край родино, мила родино. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелестате, няма край. Мамо, ти докарваш двата човека, какво си с теб? Аз след 6 медицинския, която иска да ни каже нещо, преди се приберем. Аз ще бъда много кратка. Аз мисля, че нашата държава наистина е глупава. Те не са ме учили, че всеки заслужава здраве и
харчето, за да излекуваме здравето на нашата държава, е горчиво и то е народа и политиците трябва да го преглътнат. Това е. Победа! Национализъм, смачизъм и искаш ли да продаваш българската земя, бе? Искаш ли, бе? Да. За жълти стоники да продаваш. Малък искам да търгувам. В кофички от кисело мляко да заслагам чернозем. При това в продавалник, ако може. Не, знаеш какво аз съм? Я да видя. Аз съм болен човек, не бива. Тя си да. Много добра идея. Дай ми някой дет няма. Не, аз съм болен. Дайте кой плаща на гнома? Гнома има официален статут. Защо гном е по-висок от вас? Каква държава живееме? Ти от коя медия си? Защо ме записваш? Защо ми носиш телевизор? Защо носиш два телевизора? Защо носиш БТК, бе? Искам да питам каква държава живееме. Аз да питам каква държава живееме. Градинските гноми да са по-високи от протестиращите. Кой ви плаща на вас, бе? Кой ви плаща на вас, бе? Мама! Дава ми джоба! Тият ще стигнат до 3 танкисти. Какво е това? Приятелю, това е моето знаме, не само да го знаеш. А вие ги търпите! Престанете се за... Айде, опа го хвана камерата. Ако те е искал. Северния вход, кого очаквахте да срещнете тук? Защо точно пред Северния вход? А не е речено да сме очаквали да срещнем някого. Нали виждате, зад вас е Народното събрание, от тази страна е самия университет. Пространството е много кратко. То не е трудно за преминаване и е хубаво да го преминаваме все по-често. Това е което искам да кажа. Точно така, всички лекета, петна и прочие трябва да си ги перем от дънките. Ама са само 5 ноти от депутати от БСП вътре в двора. А много ми е интересно да е правила здравни случаите са там. Не би случайно да мога да срутиме толкова малко хора в такава сграда. Просто логика няма. Нали уж е празна? Топ 700 хиляди трябва нещо да правят всеки 700 хиляди. Да, нали, да си бъркат в продукт. Това правят. Парито! Това правят. Парито! Няма форсите да танцуват. Отгоре е надпис същина.
Но това е способността търпимост. Една тяхна заплата, брат, че може да ходи общежитието на 10 студенти. Mirá,